Добър вечер! Започва централната емисия новини на Евронюс България. Ето и акцентите от деня. Сблъсък между управляващи и опозиция. Причината – промените в Конституцията. Българската политическа система е преследвана, така се каже, от една карма. Този доклад представлява предварителна осъдителна присъда. Горните промени няма да решат нито един от основните проблеми на съдебната система. Ще бъдат ли включени министри на ДПС в кабинета след ротацията? Ако имат хора, които да могат да справят по-добре с работа, защо да няма? Не желаем да имаме номинации за министри в кабинета на ротацията. Няма да участваме в това нещо. Турски кораб пострада леко край бреговете на Румъния в Черно море, като се натъкна на мина. Нобеловата награда за мир беше присъдена на иранската активистка за правата на жените Наргес Мохамади. Промените в Конституцията влязоха на първо четене в Народното събрание на фона на спорове и нападки между депутатите. Какво предвиждат реформите и кое предизвика разединението, ще разберем от Софи Цветкова и Камелия Колева, които проследиха над 10-часовите дебати. Първо към Софи. Добър вечер. Добър вечер. Тежки дебати съпровождаха обсъжданията в зала за промени в Конституцията. Реформите на основния закон на страната се фокусират главно върху глава 6, а именно съдебната власт. Ключовите поправки предлагат Висшия съдебен съвет да бъде разделен на две – съдебен и прокурорски съвет. И още орязване на правомощията на главния прокурор и намаляване на мандата му на 5 години, както и намаляване мандата на членовете на Висшия съдебен съвет. Всички дебати в залата проследяваме във видеото. Дебатите по промените в основния закон на страната започнаха с остри критики. Причината. Според опозицията, а и становището на ВСС, реформите са противоконституционни, а за тях е нужно свикване на Велико народно събрание. Днес е прецедент, защото се чуха близо 50 отрицателни становища по този законопроект и нито едно положително. Отрицателни от всички професионални гилдии, които тази съдебна реформа засяга. Този доклад представлява предварителна осъдителна присъда, преди да е влязал обвиняемия. Болка в сърцето, трябва да ви споделя, че горните промени няма да решат нито един от основните проблеми на съдебната система. Това е конституция за един човек или в най-добрия случай за няколко души. Реформите предимно обособяват ключовата глава 6 от конституцията – съдебната власт. Текстовете предлагат ВСС да бъде разделен на две – Висш съдебен съвет с 15 членове, сред които председателите на Върховния касационен съд и Върховния административен съд, и прокурорски съвет с 10 членове, сред които главният прокурор и шестима избрани от Народното събрание. Аз продължавам да считам, че предложения модел на пълно разделение на Висшия съдебен съвет, обособяването на два съвета, не противоречи на замисъла на учредителната власт. Основата на правосъдието стои независимия безпристрастен съд. И за да имаме независим безпристрастен съд, ние трябва да уредим едни институционални, конституционни гаранции за тази независимост. Бихме могли да отделим много ясно и отчетливо прокурорската колегия и съдийската колегия с абсолютна пълна автономия по отношение на взиманите от тях решения, касаещи дейността на съда от една страна и наследствието и на прокуратурата от друга. В хода на дебатите водещ мотив на вносителите на законопроекта беше, че между четенията ще бъдат направени редица промени, сред които и такива касаещи мандата на главния прокурор. Ще отпадне твърдо това за главния прокурор, което ние ще го предложиме. Това, което също казах, ще предложиме да бъде членството в Европейския съюз и НАТО да е вписано, да няма референдуми за излизане, нали, кое ще го подкрепиме на обществениците, което предложиха, и вече ще видим какво допълнително ще има като корекции. Вносителите признават, че текстовете не са перфектни и там, където има нужда, корекции ще се направят, но частта за съдебната реформа остава непроменена. Нашата политическа отговорност е да изработим консенсусен текст, да намерим съгласията, да постигнем резултат. И днеска дебата показва, че това е възможно. Не е просто гласуването, е самия дебат.
За да бъдат приети конституционните промени, трябва да минат през три четения с подкрепа от поне 180 народни представители. Ако на първо четене бъдат събрани под 180, но над 160 гласа, проектът ще бъде подложен на второ гласуване след не по-малко от 2 и не повече от 5 месеца. А утре ще стане ясно и какво е становището на Венецианската комисия по предложените промени за конституцията на страната. Софи Цветкова за дебатите в пленарната зала. А от Камелия Колева ще разберем защо вносителите се отказаха от част от промените, които предложиха. Добър вечер, Камелия. Добър вечер. Предложенията за промяна в Конституцията в частта и служебна власт предизвикаха сериозен дебат в пленарната зала. Накратко, предложението на вносителите е служебният министър-председател да бъде избиран измежду трима. От председателя на Народното събрание, председателя на Върховния касационен съд или управителя на БНБ, като в текстовете не е записано кой трябва да избере този служебен министър-председател, който от своя страна трябва да предложи служебните министри, които да бъдат одобрени от президента. Ако президентът в 7-дневен срок не успее да състави този министерски съвет, то тогава Народното събрание избира тези министри. Текстовете срещнаха отпор от опозицията в лицето на БСП, Възраждане и Има такъв народ, които ги определиха като противоконституционни и като сблъсък на властите. От своя страна, вносителите също признаха, че са направили грешка, която вече обаче са променили. Да видим още. С промените в Конституцията имаше предложение служебният министър-председател да се избира между председателя на парламента, председателя на Конституционния съд и управителя на БНБ и той да предлага състава на служебния кабинет, а президентът да назначава това правителство. Опозицията атакува предложението. Тия предложения са противоконституционни, защото той има разделение на властите. Няма как председателят на законодателната власт да става начало на изпълнителната власт. Това са абсолютни глупости, или шефа на БНБ, който трябва да е политичен. Ама колеги, работата на един служебен кабинет не зависи от това кой е министър-председателя. Тя зависи от неговите правомощия. А вие там не правите нищо. И в случай, когато за министър-председател е назначен именно председател на събрание, означава ли това, че отново имаме един политически кабинет, който няма нищо, ама нищо общо с служебното правителство в класическия смисъл на думата. И вносителите признаха. Председателя на Конституционния съд, председателя на Народното събрание и управителя на Българска народна банка, които биха могли евентуално да заемат поста служебен министър-председател, и трите са в конфликт на интереси. И призоваха. Няма текстове, които самоцелно ще бъдат налагани. Обединение около това да търсим общото, а не да търсим различията в проекта. От ГЕРБ вече са готови с новите предложения, които са срещнали подкрепа. Този въпрос със служебното правителство да бъде решен, като просто бъде продължен мандата на Народното събрание. Защото в момента има прекъсваемост на Народното събрание. Ние предлагаме той да е непрекъсваем. Това предложение се подкрепят. Обаче този парламент, ако бъде свален с протести и гражданско недоволство, тогава същите тези депутати да избират министри, които пък ще организират следващите избори. Президентът да си назначава служебно правителство, когато предстоят предсрочни избори. Народното събрание да не бъде разпускано както до сега, за да може това правителство да бъде поставено под парламентарен контрол. Основен мотив за промените на вносителите в тази част на Конституцията са контрол на действията на служебните министри и президента, посочва още председателя на Комисията по конституционните въпроси. Днес е последното заседание на 49-то Народно събрание, преди от утре да излезе в едномесечна ваканция заради местния вод. През другата седмица обаче депутатите отново се събират в пленарната зала извънредно, за да дебатират по първия вод на недоверие към това правителство и след това да го гласуват.
Камелия Колева и Софи Цветкова проследиха над 10-часовото заседание на Народното събрание по промените в Конституцията. А какво всъщност предвиждат тези промени? Изборите за Народно събрание да бъдат не по-рано от 2 месеца преди изтичане на мандата на настоящия парламент и не по-късно от месец преди изтичане на мандата на Народното събрание. И още промени по отношение на служебните кабинети. Служебен министър-председател ще може да бъде само председателят на Народното събрание, гуверньорът на Българската народна банка или председателят на Конституционния съд. А служебният премиер вече ще предлага на президента състав на Министерския съвет. Ако за 7 дни президентът не назначи такъв, той се назначава от парламента, който има право да не заседава само един месец. Висшият съдебен съвет пък се разделя на две – прокурорски и съдийски. Съдийският ще бъде с 15 души състав, а прокурорският с 10. Мандатите на членовете и на двата съвета да са по 4 години. Съдийският да бъде ръководен от председателя на Върховния касационен съд, а прокурорският от главния прокурор. Промените засягат и правомощията на главния прокурор. Той ще бъде административен ръководител на Върховната касационна прокуратура. Ще участва в дела от висок обществен интерес, ще бъде назначаван от прокурорския съвет с мандат от 5 години, с право на още един мандат. Може да бъде предложен от поне 3 членове на прокурорския съвет и от правосъдния министър. Председателите на върховните съдилища се назначават от съдийския съвет с мандат от 5 години, с право на още един. Съдийският съвет пък ще се състои от председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд, плюс 8 членове избрани от съдии и 5 избрани от Народното събрание. Прокурорският съвет ще включва, освен главния прокурор, 2 членове избрани от прокурорите, 1 избиран от следователите и 6 членове избрани от Народното събрание. А тази сутрин ново напрежение в некоалицията предизвика изказване на военния министър Тодор Тагалев. В телевизионно интервю той призова парламента да одобри купуването на новите бронетранспортьори преди изборите, защото иначе има възможност да бъдат пропуснати сроковете. От ГЕРБ се почувстваха обидени, а от ДПС поискаха оставката му. Призивът на военния министър парламентът да побърза с купуването на американските бронетранспортьори предизвика остра реакция на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. В момента всичко, което се е случило по отбраната, се е случило в парламента. С нашите подписи. За страйкарите. И имаме много ясен график декември месец да привършим процедурата. Така че да прави такива изказвания не му прави чест. Аделян Пеевски се ядоса. Тагарев изисква да изпълнява. Да. Ако Тагарев, да, ако Тагарев изисква нещо, трябва да си подаде оставка днес от българския парламент веднага. Не, по-скоро каза, че... Не. Значи Тагарев не може да изисква нищо от българския парламент. Некоалиционните партньори продължиха да си разменят реплики пред камерите, въпреки че всеки ден си говорили дълго по телефона. Господин Кирил Петков, който е казал, че трябва да съм горд и не мога без тях да правя нищо. Това е абсолютно вярно. Но по същия начин и той абсолютно нищо не може да прави и затова всеки ден започваме отрано да комуникираме с часове по телефона. Борисов допусна след ротацията в кабинета Денков Габриел да бъдат включени кадри на ДПС. Ако имат хора, които да могат да справят по-добре с работа, защо да нямат? Да. Не желаваме да имаме номинации за министри в кабинета на ротацията. Няма да участваме в това нещо. Бойко Борисов и Делян Пеевски посочиха, че най-важната задача пред парламента са промените в Конституцията. Лидерът на ГЕРБ подчерта, че 3 март ще остане национален празник. Пеевски пък заяви, че ДПС държи мандатът на главния прокурор да бъде намален на 5 години. И още, няма основание за оставката на министъра на отбраната Тодор Тагарев. Той си върши чудесно работата. Така премиерът Николай Денков защити военния министър от нападките в парламента през днешния ден. Често ми се налага напоследък да кажа, че се намираме в предизборна ситуация. Много неща се казват. Това, което трябва да се гледа е какви са конкретните решения, които са взети. Министър Тагарев в момента си върши чудесно работата като военен министър. Да, понякога е малко по-остър в изказа, но това не е основание за оставки.
Осми ден напрежение в енергетиката. Продължава блокадата на автомагистрала Тракия и прохода на Републиката. Протестират работещите в държавните мини и ТЕЦ Марица Изток 2. Те искат териториалният план за преход на регион Стара Загора да бъде оттеглен от Брюксел и преработен, така че точките от споразумението, постигнато с управляващите, да бъдат включени в него. Протестиращи и управляващи се разбраха централите да не бъдат затваряни административно, а пазарът да определи кои да работят и кои да спрат. Според експерти, централите могат да бъдат изведени от експлоатация, но поетапно и с предварителен план. И една тема с продължение. Заболяването синдром на Лебер, което води до ослепяване, няма да бъде признато от здравната каса като рядка болест. Причината, според НЗОК, липсват експертни становища, а според Алианса на хората с редки болести, касата лъже. Синдромът на Лебер променя завинаги живота на Цветелина Георгиева още в ранна възраст. Тогава болестта е все още трудно разпознаваема. Когато бях на 16 години в пубертета, така се отключи. За жалост по мое време не можа да бъде диагностицирано правилно. Ставаш една сутрин и буквално виждаш само мъгла. Абсолютно нищо не виждаш. Болестта се предава по майчина линия най-често от майка на син, като процентно мъжете, които развиват синдрома, са повече от жените. При мен, при голямия ми син, при малкия ми син, това нещо се проточи цели 2 години. Също така моята сестра също отключи това заболяване след мен, нейният син също, моя племенник. И така, майка ми, която е в момента на 70 години, но преди 8 години се разболя от рак на гърдата. Може би следствие химиотерапията, не мога да кажа, това само доктор би могъл да го каже. Тя го отключи на тази възраст. Заболяването все още не е получило код, за да може здравната каса да предприеме стъпки по поемане стойността на терапията, както разказахме вчера. Болните могат да се лекуват с препарата Идебанон, който е непосилен за повечето от тях. Най-спешно просто трябва Надзорния съвет на Национална здравноосигурителна каса да одобри този препарат, защото просто друго лечение за момента няма. Генната терапия в бъдеще, дай Боже, по-скоро да дойде. Това също е една опция за тези пациенти, но все още не е одобрена за прилагане. Така че това е единственото, което може да им се предостави. Потърсихме отговор от здравната каса, защо надзорът не е одобрил заболяването и то не е получило код. В НЗОК не са постъпвали медицински становища за включване на синдром на Лебер в списъка на заболяванията. За всички постъпили предложения към момента на разглеждане е информиран Националния съвет на НЗОК и със свое решение допълва съответстващите диагнози. Предстои обнародване на решението в Държавен вестник. В приложение 1 на лекарствения списък не фигурират лекарствени продукти с международно непатентно наименование Идебанон. От Алианса на хората с редки болести опровергават касата със становище, което е входирано още през юни, докато управител беше временно назначената доктор Йорданка Пенкова. А от документа е видно, че има разминаване между него и позицията на касата. А за Цветелина и близките й остава надеждата, че все пак ще им бъде осигурен достъп до лечение не само на тях, но и на други в подобно положение. Както идва, буквално си го представете, така си отива. Но като казвам си отива, то не изчезва, остава своите поръчения. За Евронюс България, Анелия Джамбаска. Български военен самолет «Спартан» излетя днес за Ереван с спасителна акция. Екипаж и медицински специалисти от Военно-медицинска академия ще посетят столицата на Армения, за да окажат помощ на пострадали при взрив. Министерството на отбраната все още не е дало подробности относно операцията. Новините от света. Инцидент смина в Черно море край бреговете на Румъния. От експлозията е бил засегнат товарен кораб, плаващ под турски флаг. Екипажът не е пострадал. Товарен кораб, плаващ под турски флаг, се натъкна на мина в Черно море край бреговете на Румъния. Екипажът е в безопасност и няма пострадали. Експлозията е причинила известни щети, но корабът е продължил плаването си. Преди това той е пуснал котва за кратко, за да направи оценка на щетите. Британската компания за морска сигурност Embraer съобщи, че корабът е ударил мина на 11 морски мили северно от румънския канал на река Дунав Солина. Експлозията е станала по обяд. Това е първият инцидент с мина в Черно море от месеци насам.
Застрахователните компании определят Черно море като зона с висок риск, а плаващите мини продължават да представляват опасност за корабоплаването. Източник от украинското правителство потвърди инцидента, като посочи, че най-вероятно става дума за мина от Втората световна война или за някои от сухопътните мини, останали в зоната от миналата година. Инцидентът с мината се случи, след като Русия се изтегли от така наречената зърнена сделка, която позволяваше на Украина да изнася земеделска продукция по безопасен коридор в Черно море. От тогава Украина създаде собствен временен хуманитарен коридор и няколко товарни кораба отплаваха от украинските черноморски пристанища от август насам, като се придържат по-близо до териториалните води на Румъния, България и Турция. Британското правителство предупреди, че Русия може да използва морски мини срещу цивилни кораби в Черно море, включително като ги поставя на пътищата за достъп към украински пристанища. Компанията Embraer отбеляза, че инцидентът е станал точно в деня, в който е информирала клиентите си за възможно допълнително разполагане на морски мини от страна на руския флот с цел възпрепятстване на износа на украинско зърно. Украина атакува с дронове руска база на окупирания полуостров Крим, предават световните медии. Уточнява се, че руското командване е задействало силите за противоподводна отбрана и защита от саботажи. През последните дни Севастопол е една от основните цели на украинските въоръжени сили. В резултат на удара по щаба на 22 септември са загинали 34 офицери. Поне още 150 души са били ранени в резултат на удара по щаба. По-рано днес властите съобщиха за контролирана експлозия в сградата. А министърът на отбраната на Русия Сергей Шойгу поиска увеличаване на производството на изтребители-бомбардировачи Су-34. Това стана по време на инспекция на авиационен завод в Новосибирск. Преди дни Москва увеличи разходите за отбрана в руския бюджет със 70% за до година. Поредна инспекция на руската военна промишленост направи министърът на отбраната на страната Сергей Шойгу. Той призова да се увеличат темповете на производство и ремонт на тактическите бомбардировачи Су-34, които да подкрепят руската офанзива в Украина. Тези самолети имат най-много работа, правят между 4 и 5 полета на ден, заяви Шойгу, при посещение в предприятие от военно-промишления комплекс Чкалов в Новосибирск. През тази година, благодарение на съвместните усилия на промишлеността и Министерството на отбраната, доставките на нови самолети Су-34 и модификацията на тези, които вече се използват от войските, се извършва в съответствие с графика. Програмата за годината със сигурност ще бъде изпълнена. Су-34 е двуместен фронтови бомбардировач, предназначен за нанасяне на ракетни и бомбени удари по наземни цели и поразяване на въздушни цели. Авиокосмическият завод в Новосибирск отговаря за серийното производство, ремонта и модернизацията на бомбардировачите. Русия извършва офанзива в Украина вече повече от година и половина, като подлага украинските територии на десетки бомбардировки. Кремъл преориентира цялата си политика и икономика към военната кампания, като увеличи бюджета си за военни разходи с близо 70% през 2024, съобщи наскоро финансовото министерство. В цифри това е близо 11 трилиона рубли или 106 милиарда евро. Най-малко 40 души бяха убити и 100 са изчезнали, след като Ледниково езеро излезе от бреговете си и предизвика внезапни наводнения в индийската част на Хималаите. Втори ден текат издирвателни и спасителни работи. Трагедията се разигра само две седмици след началото на инсталирането на система за ранно предупреждение за подобни инциденти. Броят на загиналите при тежките наводнения в Северна Индия продължава да расте. Към момента жертвите са най-малко 40, а повече от 100 са изчезнали. Няколко села бяха наводнени, стотици къщи отнесени. Разчиствателните дейности са силно затруднени заради планинския релеф. Щат Сикким се намира в Хималаите. Заради внезапните наводнения на 4 октомври всички входни пунктове към Дзонгпо са напълно отмити, а 8 района на селския път от Лум до Сяпар Сингшек са напълно откъснати. Пътят към язовира също е напълно повреден. Държавните власти вече създадоха 26 лагера за помощ за повече от 22 000 души засегнати от наводненията. Проливните дъждове в Сикким започнаха късно в сряда, което доведе до рязко покачване на нивото на река Тиста, когато са били отнесени части от язовир. Кабинета на индийския премьер Нарендра Моди заяви, че правителството ще подкрепи щатските власти в борбата с последиците от наводненията.
И за финал, Нобеловата награда за мир беше присъдена на иранската активистка за правата на жените Наргиес Мохамади. Комитетът съобщи, че тя получава наградата за борбата си срещу потисничеството на жените в Иран и за усилията си за насърчаване на правата на човека и свободата за всички. Мохамади все още се намира в затвор в Техеран, където излежава дълга присъда. Миналата година Нобеловата награда за мир получиха руската група за човешки права Мемориал, Украинският център за граждански свободи и хвърленият в затвора беларуски правозащитник Алес Беляцки. Това бяха водещите новини от днешния ден. За още посетете сайта ни euronews.bg. Приятна вечер!